Знаете ли че до село Кунино има пропасна пещера с уникални драпери по свода, определени като лунни кратери или извънземни цветя? В каньона на река Нечинска бара може да видите как е изглеждала земята по времето на динозаврите. Хитовата поредица 101 отбивки е специално за любителите на адреналина. Пътешественикът Иван Михалев е подготвил нови и малко известни 101 дестинации, които ще спрат дъха ви и ще ви вдъхновят за следващото ви пътуване. 101 отбивки адреналин е предназначена за авантюристите по душа. Авторът представя интересни места в България, за които дори не сте подозирали че съществуват. Скални светилища и енергийни места, които служат като портали към друго измерение. Скрити пещери и скални лабиринти в най-дивите части на българските планини. Тайни водопади и бездънни вирове. Освен галерия с прекрасни авторски снимки, полезни инструкции и подробни описания на маршрутите в 101 отбивки Адреналин са поместени и GPS координатите на всяка една дестинация. Така с зареден телефон и пътеводител под ръка, всеки пътешественик може да е сигурен, че ще открие крайната си цел. И най-важното, никога не се отказвайте, за да си доставите нужната доза адреналин, когато достигнете крайната точка.